Здравейте! Това е моето четвърто видео от серията Уроци за Joomla, в което ще ви покажа как да създадете база данни, да създадете потребител и да го асоциирате към базата с пълни правомощия. Това ни е необходимо, за да можем да инсталираме Joomla. За целта обаче, първо трябва да влезем в нашия хостинг акаунт. Направили това, отиваме на базите данни, кликвайки върху MySQL Databases, и създаваме нова база данни с желано от нас име. Нека тази база се казва, например, Митко. Кликваме на бутона за създаване. Тя вече е готова. Връщаме се назад и създаваме потребител, който ще добавим към тази база данни. Нека потребителят също се казва Митко, а паролата му ще бъде Митко 1, 2, 3, 4, 5. И кликваме на бутона за създаване. Браузърът ме пита дали желая да съхрани паролата на този потребител в своите предпочитания за пароли, обаче аз не желая в момента да записвам. Връщам се отново на предходната страница. Сега остава да добавим потребителя Митко към базата Митко. Само че да ви обърна внимание на нещо. Потребителят се казва Bino долна черта Митко. Базата също носи представката Bin. Откъде идва това? Може би ще се зачудите. Това е така, защото моят хостинг акаунт е с името Bino. Ако хостингът носеше името Петко, тогава моят потребител щеше да има представка Петко долна черта Митко. Ако носеше името Драган, щеше да има представка Драган долна черта Митко и така нататък. Това са разни технически подробности, които в момента не са толкова важни. Време е да добавим потребителя Bino долна черта Митко към базата Bino долна черта Митко. Кликваме на бутона Add и избираме привилегии за този потребител. Мислете за потребителя като за ключ, с който влизате в своя дом. По същия начин този потребител влиза в базата данни и може да прави всичко в нея. Както вие можете да местите мебелите в дома си, да се разхождате между стаите, да си готвите, да правите какво ли не, така и този потребител може да прави всичко. Това всичко включва създаване на нови таблици, изтриване на таблици и колони, както и на полета, изпълняване на заявки, индексиране, селектиране, обновяване на информация и така нататък. Избираме всички привилегии, защото Joomla се нуждае от всички тези неща и кликваме върху бутона Make Changes. Контролният панел ни уведомява, че потребителят Bino долна черта Митко е добавен към база данни Bino долна черта Митко и нас това напълно ни устройва. Това беше моето видео. В следващото ще ви покажа как, използвайки тези данни, ще инсталираме Joomla. Благодаря ви за интереса. До скоро!